Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите пистен врата. Дано да ви помогна с нещо. Ако искате да я скриете от приятел, например, който аз пробвах, но как да кажа, не е стана. Трудно е. Както и да е. Дано да виждате, защото снимам с моя телефон, а това не е много яко. Нямам така програма и скоро мисля да си свалям, но нали знаете, не ми се пълни компютъра. Но както и да е, дано да виждате. Гледам камерата, би трябвало да виждате. Айде, че сега моите приятели могат да ми пишат. Както и да е. Сега ще ви покажа как се прави. Лесно, ще е бързо и лесно. Това е един капан, който пробвах, който сам си измислях и не стана. Ето по принцип как може да си го направите. Хоп, хоп, хоп. Добре, дайте да спа, че да виждате, сега е тъмно и моят телефон, нали знаете, няма светкавица и съжалявам. Вижте, вижда се, ама не е хубаво, не се вижда хубаво. Ето ме, та-да, хубаво. Взимате, значи, камък. Аз ще го правя с камък, не знам защо, правя ми с камък. Слагате 3, ето така. Супер е, грешка моя, съжалявам. Глупаво дърво, мразките дървета. Yes. Как се правеше писна ми просто. Не ще си го направя както аз знам. Сега се връщам. Пуснах си телевизора, ето ме пак. Да, точно така, хаха. Айде, че пак казвам, отдавна. Опа! Не ми се взима пръст, аз съм малко по-мързелив, нали сещате. Такой не е. Нещо сгреших тука. Нищо да не съм сгрешил. Може да стане малко... ето така. Дълъг. Колкото ще да става. Аз съм... грешка моя. Отново. Тъпа грешка. Писнай просто. Трябва така си го направите. Добре. Сигурен съм, трябва да стане. Ако не стане, ще се гърна. Ето така. Хайде, ето. След това копайте ето така. Вече дори съм го правил на Survivor. Дори ще направя клип. Това малко по-късно. Ще го видите, дано да ви харесва. Аз се надявам и този да ви хареса, защото и да съм ви помогнал с нещо, де. Все пак не е толкова лесно да правите. Добре. Чакайте, че тук съм го направил по един
малко по-различен начин. Ето така. И ако искате да го скриете, както аз направих там, да, ето за това не слагате така. Правите така, така, така. Така го криете. Ама ако искате да, аз не съм казал, че трябва да го скриете непременно. Но за да е по-красиво, както и на Survivor, трябва да се скрие. Ето така. Също го правите там. Аз дори на Survivor го направих по един друг много по-як начин. Правих си басейнче. Беше яко. Ще видите, аз ще направя клип, който ще е много скоро. Приемете тук стената, се хващате, цъкате право. В принцип аз го крия по един друг начин, но аз ви показвам поне. Отзад слагате, ако искате да е тайна врата. Както вие си решите. И за да, ако ето така, слагате, вие се хващате. Ето, така. И аз ето така си направих. Има басейн. Това е от мен. Ето. И тук да сложим други. Какво сега не съм направил както трябва? Ето. Хоп, хоп, хоп. И това е от мен. Дано да ви е харесало. Благодаря, че гледахте.